Ръководител на екипа е доцент Явор Бояджиев от БАН. Разкопките са подновени на 6 юни и ще продължат до 20. Археолозите предполагат, че под сградата на бившето училище в селото някога е имало некропол. Там е намерен скелет на мъж, който се предполага, че е воин. Заедно с него е намерена и каменна брадва. Всички погребения тук, които открихме, са погребени в свито положение, което се нарича хокер от немската дума свит. Всички са положени на лявата си страна и са ориентирани към изгряващото слънце на изток. Всички са така. И отделно са в редици. Предполагаме, нали, че са ги погребвали с глава към изгряващото слънце, тъй като също предполагаме, че те са вярвали в прераждането, в възраждането на душата след физическата смърт. Предполага се, че преди 4500 години преди Христа кремъчните материали са се използвали за направата на сечива и уреди за бита. Той е замествал метала. Кремъкът, който се е добивал в село Каменово, се разпространявал в цялата южна част на Балканския полуостров. В момента хващаме едни определени центрове в тая площадка, която разкриваме, с концентрация на различни видови отпадъци от това производство, което показва, че е имало много висока специализация. Тоест, един човек е правил най-грубата обработка, след това по-фидна, докато се стигне до най-фидната обработка. Нещо, ако вкарам така в съвременни термини, като конвейер, нали, като постепенно са достигани до крайното изделие. Работата на археолозите продължава. ТВН ще следи откритията им.